нашите презентации са съвсем реални. Имам още чашки в ръката, никой не още не иска да се размисли. Добре, окей, ако някой ме размисли, те са ето тук при мен. Той ли сте? На първо място, естествено, предполагам, че много от вас се чудят какво е това нещо медовина и защо ще ни разказват за него на античния фестивал Антична Балканска земя 2023. Най-простият отговор на този въпрос е, че медовината е алкохолна напитка, която се прави от мед. Но в края на презентацията, това, което за мен е най-важното, а и за вас предполагаме, че вие ще знаете как да си направите медовина вкъщи. Ще може да опитате тук, може да направите у вас и да направите съпоставка, това, което съм ви донесъл да опитате и това, което вие вкъщи ще получите. Ще ви разкажа за няколко вида медовина, както и за римското празнично подсладено вино Кондитум Парадоксо. Каква е разликата между вино, в което се слага мед, и самата медовина? Така че това са основните точки, които ще коментираме, а след това, моля, ако някой има въпроси, да ги запази за края на презентацията. Ще имаме достатъчно време да си поговорим на почашка, да опитате да зададете своите въпроси, включително и това как да се направи медовина и вкъщи и самото вино Кондитум Парадоксо. Уверявам ви, не е особено сложно, особено римското вино ще ви бъде така един много интересен, да кажем, подарък към вашите гости, когато се съберете зимата или искате да ги впечатлите с вашите кулинарни умения и познания по история, разбира се. Така, сухата дефиниция на това какво е медовина е, че е алкохолна напитка, която се основава на ферментация на пчелен мед. В целия разказ, който предстои, ще разберете, ако внимавате естествено достатъчно, как може да си направите. Но нека започнем нашия разказ още от праисторията. Колко от вас са виждали как се е събирал меда преди... Предполагам, че някои от вас са пчелари, но колко от вас са виждали как е събиран меда преди да има тези модерни кошери, които ние наричаме разборни кошери? Някой виждал ли е пчелен рой? Вигнете ръчички. Чудесно! А някой виждал ли е диво пчелно семейство някъде в гората или на скалите? Чудесно! Сега представяте ли си как точно се взима меда от там? Трудно, естествено. Трудно, с риск за здравето и с риск от безброй ожилвания, защото медът за пчелите е най-ценното, естествено, след царицата и след малките, но медът е изключително зорко охраняван от пчелите. И докато хората още не са имали шанса да практикуват земеделие, медът е бил най-прекрасният и пълноценен източник на въглехидрати в природата, защото ако намериш едно пчелно семейство, които са складирали своя мед, имаш невероятната възможност просто да го събереш от природата. Затова събирането на мед е било част от културата на хората дълго преди земеделието да стане част от живота им, дълго преди да имат големи селища, които са основани около най-различни земеделски центрове и естествено дълго преди хората да успеят да устроят подобни керамични и изобщо индустриални центрове, в един от които се намираме в момента. Първобитните хора са можели да събират меда директно от природата. И естествено можете да си представите как минаваш, събираш мед от диви пчели и го слагаш в най-различни керамични съдове или в кошници, като керамичен съд като тази, или в някакви петри кошници. Естествено, заниманието е изключително лепкаво. И някъде в този процес, естествено, човек е искал не само да събира меда, но и да измие съдовете, в които се е съхранявало меда на пчелни пити, като ето тази. Ако някой не е виждал пчелна пита, иска да опита, заповядайте, ето тук имаме. Това е пита, която е извадена от кошера. Така изглежда и питата, която е събрана от дивите пчели. И някъде в целият този процес някой, може би, разсеян събирач е забравил делбичката си недоизмита или гърненцата си недоизмита. И е забелязал, че водата с разредения мед е започва да бълбука по един много странен начин и да има особен аромат. И може би този същия някой е решил, какво ли ще стане, ако аз взема и изпия това?
И най-вероятно е наблюдавал ефекта, които и някои животни, които събират ферментирали плодове от земята, са изпитали дълго преди човека, а то е ефектът на опиянението. И изведнъж какво се оказва? Че водата се е превърнала в вино. Това напомня ли ви на нещо? Има един човек в историята, за който знаем, че е успял да превърне водата в вино и той после има много неприятности. Кой е този човек? Точно така, Христос. След него има и други хора, които са следвали пътя му и те в Римската империя са имали също много неприятности. Такъв, например, е Свети Харалампи, който в България и не само се приема за покровител на пчеларите. Чували сте за Свети Харалампи и кога се празнува деня на Свети Харалампи? На 10 февруари се празнува и тогава църквата освещава меда и вие този мед го взимате, меда от кошерите, и този мед се взима в къщи и с него, ако имате рана, се вярва, че когато я намажете с този мед, тя ще мине по-бързо, или когато консумирате този мед, ще оздравеете и ще ви донесе здраве и благодат. Свети Харалампи е не просто покровител на пчеларите, за него се вярва, че той държи под контрол всички болести, включително най-тежката болест по земите, която е чумата. И затова може да видите негови изображения как държи чумата на синджир. Има едно допълнително схващане в легендата, как той е затворил в бутилка, подобно на ето тази, и по този начин я крепи някъде далече от хората. Но самият исторически персонаж Свети Харалампи е бил линчуван и измъчван от римляните, защото той е вярвал в Господ. Той е бил християнин. И е живял по времето на Септемий Север. Това е 2 век след Христа. И този император е доста ненавиждал християните. Поръчали са Свети Харалампи да бъде наказан за вярванията, които има. Но той не се отказва от вярата си и чудодейно се е излекувал изключително бързо от нараняванията, които римляните са му причинили. След това много хора виждат неговия стоицизъм и приемат християнството по негов пример. От тогава се счита, че той е покровителя на пчеларите и е отговорен за това да държи болестите далеч от нас. Както се вярва, между прочим, и за меда, че той има целебни свойства. Тези целебни свойства много хора прехвърлят и върху медовината. Но да се върнем на онзи нашия първобитен персонаж, който е събрал меда, не си е изчистил съвсем делвичката и е получил една алкохолна напитка, която е най-простата форма на медовина. Тази медовина може да се направите и вие вкъщи, особено ако имате кошери, особено ако разпечатвате пчелните пити и там остава една част от восъка при разпечатването, която ако разделите с вода, имате малко късмет, защото не винаги може да започне да ферментира. Най-простата форма на медовина и най-естествена аз наричам жива медовина. Това е медовина, която продължава да ферментира, която няма потенциала да ослужава като прекрасните вина на Сухидол, но има други свойства. И за тях ни е казал за първ път е записано един друг римски учен и пълководец, и това е Плиний Стари. Плиний Стари е живял през 1 век и е написал един много обширен труд, който се нарича Естествена история, и в него Плиний е разказал за всичко от естествения свят, което той е успял да разбере по време на походите, по време на своя живот, и го е записал. И неговата грандиозна, не само за времето си, но и за днешни времена енциклопедия, е разделена на глави. В глава 21 той коментира свойствата на меда, как се получава меда, как го правят пчелите, и точно там той за първ път коментира и медовината, като я отделя от вината, в които се допълва мед, се добавя мед за подслаждане. Има някаква много особена връзка между науката и пиенето, но
не се бъркайте, защото между пиенето и науката няма точно обособена връзка, т.е. това работи само в една посока. Много често учените в различни специалности и направления са били привлечени от действието на алкохола. Странно защо? Може би защото променя начина, по който възприемат света. Те имат нужда винаги от една странична гледна точка. Все пак истински учен трябва да преценява нещата от различни гледни точки. И сега тук трябва да няма как да пропусна да си поговорим за много кратко за един учен, който живял през 19 век и който е отговорен за една от първите ваксини, известна на човечеството, и тя е ваксината срещу бяс, и това е Луи Пастьор. Луи Пастьор е микробиолог, французен, който е бил финансиран от местните винари, които са му поръчали да разбере защо виното им се разваля. И това се случва през 19 век. Може да си представите този гигантски исторически скок от праисторията до 19 век. Тези хиляди години, през които хората всъщност не са били наясно точно как се получава алкохол. Луи Пастьор успява да разкаже, да изясни на винарите какво се случва с виното. На него дължим естествено процеса на пастеризация, кръстен на него. И той в крайна сметка не става толкова известен с това си постижение, става известен с други неща, които е направил, но чак през 19 век хората в крайна сметка разбират как точно се получава алкохол. До преди това, естествено хората са произвеждали вино, бира, медовина и други алкохолни напитки, но това е било голяма магия за тях, защото просто не са знаели как се случва. Те не са били наясно, че в меда, в пиците, в восъка се съдържат, в цветния прашец естествено се съдържат едни микроорганизми, наречени дрожди, които са отговорни за алкохолната ферментация. Не са били наясно точно как да я прекъснат и са приемали производството на алкохолни напитки едва ли не като някакъв ритуал, който трябва да следва. И естествено с повече практика са установили, че колкото по-чисто поддържат, толкова по-лесно им е да контролират процеса на ферментация. Някъде там, през първи век, Плиний ни казва, че има една медовина, която, сега не искам да се шокирате за това, което ще ви покажа, но тук идва момента, в който ще смесим настоящето с историята. Защо? Защото, когато направите жива медовина, това е тази медовина, която по никакъв начин не е консервирана, тя няма потенциал да отлежава, тя е слабо алкохолна, да кажем, между 5, най-много 7-8%. И когато имате един затворен съд с нея, какво ще очаквате да стане, ако примерно сме на такова топло време, каквото днес? Ще стане бомба в положението. Добре, я да видим какво имаме тук. Не гърна, ама аз съм се погрижил за това предварително. Така, оп, ето. Излъга! Излъга! Окей. Този процес в пиловарството се нарича гашинг. Това е когато затвориш една напитка, която продължава да ферментира. Добрата новина е, че това е гаранцията, че нещо е истинско. И че ферментацията продължава, след това аромата е особено подходящ. Сега, хората с чашките, моля заповядайте. Къде сте? Да опитаме от тази жива медовина. Така, заповядайте насам. Мисля, че има достатъчно за всички. Ако не успеем да изпием, ще да пием. Лепне. Това тук е медовина, която е направена само от вода, мед и дълж. Нищо повече от това. Всички плодови аромати, които усещате, се дължат на дължите, които при процеса на ферментация отделят най-различни киселини, съединения, които ни карат да си мислим, че всъщност това е някакъв плодов сок, сайдер или нещо подобно. Много път съжалявам, ще останете. Важното е да се леем медовина. Чаша още насам. Някой с втори път. Чудесно. Моля да обърнете внимание на самата течност. Да видите, че е мътна, газирана. А с това нещо може да си забъркате и великденските знак. Тя е прекрасно, гарантирам. И това е много често хората
се опитват да продадат различен продукт, като му предават различни чудодейни свойства. Аз няма да ви казвам, че това нещо вътре е чудодейно. Но ако някой се опитва да ви продава напитка, жива, автентична, без консерванти, без никакви добавки, и се опитва да ви убеди, че тя е жива и тя е затворена да кажем, в стъклено шише, и това стъклено шише е годно до безкрай, да знаете, че има нещо гнило. На здраве! Това е напитка номер 1 от днешната дегустация. Опитахте ли я? Какви са впечатленията? Това ли очаквахте? Медовината да бъде сладка. Добре, чудесно, защото повечето хора, когато чуят медовина, и задължително в главата им изниква идеята, че това трябва да бъде сладка напитка. Това обаче не е задължително. Когато, да речем, че тази медовина е оставена за много дълго време, при подходящи условия, и дължите продължат да работят, те ще изядат цялата захар от меда, защото меда е захар, в крайна сметка, не така? Фруктоза и глюкоза. Те ще изядат цялата захар в меда и накрая какво ще стане една доста по-силна алкохолна напитка, която всъщност съвсем не е сладка. И това няма нищо лошо, защото ако стигнем до подобен род напитка, вече можем да минем към следващите етапи в производството на медовина. Сега, до тук запомнахме ли какво правим? Взимаме меда, разреждаме го с вода. Ако имаме късмет и сме пчелари, той може да ферментира от само себе си. Тогава ще получим слаба медовина, 3%, 5%. Ако сме тарикати и си купим дължди от винения магазин, да речем, тогава можем вече да получим доста по-силно алкохолна напитка. В какво съотношение следва да разредим мъжа с водата? Някой знае ли? Да? 1:2 или 1:3? 1:2 ще получиш много хубав меден сироп, но той много трудно ще тръгне да ферментира. 1:3, 1:4, за да сте сигурни, че ще стават неща. Но най-добре е да си купите едно малко лулетче, пак от винарски магазин, за да ви каже колко точно е плътността на разтвора. Защото ако разтворът е твърде захарен, т.е. твърде меден, няма да се получи тази ферментация, за която си говорим изобщо. Добре, продължаваме нататък. Това беше живата медовина или най-древната форма на алкохолна напитка. Всъщност, много хора твърдят, че медовината е най-старата алкохолна напитка, известна на хората. Изобщо. Аз не съм тук, за да споря дали медовината е най-старата алкохолна напитка, или виното, или бирата. За мен това няма особено голямо значение, но ще ви кажа защо хората считат, че медовината е най-старата алкохолна напитка. Някой от вас вече сеща ли се защо? Казахме го малко по-рано. Ако, за да направите вино или бира, ви трябва едно общество, което, както се казва, си е надвило на масарафа и е започнало да произвежда грозде, т.е. да имате култивирани сортове, или е започнало да отглежда пшеница и то в такова голямо, не пшеница, и зърнени култури, то в такова голямо количество, че да успеят да си направят хляб, да осигурят на същия си, че чак да им остане някакво, което да решат да правят на бира, то нещата с медовината стоят по друг начин. Медовина може да получите и случайно с повече късмет, естествено с Божията помощ. Или да се помолите с тиха лампи за тази цел. Така че, това е основанието хората да считат. Естествено, има и някои археологически данни, които сочат, че в съдове, датирани на около 9000 години преди Христа, чрез молекулярен анализ установили това, е било съхранявана ферментираща смес от вино и от мед и плодове. Всъщност, ако се върнем на Плиний, той в глава, простете само да проверим коя, мисля, че беше 17-та, точно така, на 17-та глава, където коментира вината, или по-точно частта му с вината на Плиний е частта за плодните дръвчета, и там той разказва всъщност какво може да направиш с плодовете на дърветата и на растенията, естествено той там коментира вината. Той самия казва, че да, можете да вземете мед и да го смесите с плодове и да направите напитка от това. Може да вземете и готово вино и да смесите мед и да направите вино от това. Обаче, името на тази напитка е мулсон, докато за медовина Плиний използва хидромел. Мед, хидро, вода. И така лека по лека отиваме към втората напитка, която искам да ви демонстрирам. Сега вие ще имате избор. Не бъде ли това римското вино, Конжитум парадоксум, или отлежаваща годишна медовина?
И двете са чудесни и аз нямам фаворит сред тях. В единия случай с празничното вино Конников парадоксум имаме едно кулинарно пътешествие. Защото, освен грозде естествено и мед, в състава на това празнично вино има шафран, има дафинов лист, черен пипер, карамфил и е подсладено освен мед и с формин. Аз тук съм ви донесъл между другото истински шафран и фалшив шафран. Ако някой от вас не е виждал, може да направи разликата, за да не го измамят някъде, когато отиде на почивка. Или... Това ли е истинския? Не, това е фалшивия. Не, ще ме измамят. Ще минат през всички, няма проблеми. Значи истинският шафран е ето този. Всъщност разликата е много очевидна, стига да сте видели и двете. Между другото, само да вметна за рецептата за кондитума. Не са хвалите на шафрана толкова грубо, защото той в крайна сметка няма голямо значение за вкуса. Хората са се впечатлявали изключително много от свойството му да осветява течността. Тоест, в нашия случай шафрана, в нашата римска напитка, в този случай, да, това е истински, в вашия няма истински шафран. Който мене осветява бързо по-сериозно. Това в дясно може да го намерите на пазарите в България, доста често се продава. Колко точно ще ви вземат за него е въпрос на... Да. Но в това римско вино Кондитум парадоксум има още един елемент, който за мен всъщност беше голяма мистерия. Не самото вещество, не самата съставка, а начинът, по който се слага в виното. Това е мастикс. Прилича на тамян. Има общо с тамяна, защото в крайна сметка и двете са смола. Но мастиксът е смола от едно много специфично дърво, което расте само на няколко средиземноморски острова. Виждате ли като кристали? Това е смола. Сега ще кажа, има общо, защото и мастиката има лек деф на насон, това също има лек деф на насон на смола. Различно вещество. Ако не може да се намерите мастикс, рецептата може да сложите малко анасон, но малко. И все пак ефектът е различен, защото ако сложите анасон, ще имате вкус, докато мастикс се дава само аромат. И аз прочетах рецептата за това вино, която е от един кулинарен сборник, който е написан от Апиций, известен като Апиций, на негово име. И в този кулинарен сборник е описана цялата рецепта по приготвянето на това вино, с съставките, с количествата, всичко, което трябва да знаете. Обаче стигаме до мастикса. В днешно време може да си купите мастикс от аптеката. Това е първото място. И другото място е в някои близкоизточни магазини все още го продават в кулинарна форма, няма никакво значение и двете са окей. И първият път, когато правих това вино, реших да добавя мастикса директно в сместа. И нещо не се получаваше. Той е неразтворен във вода. Прецаках една голяма тенджера, защото той се налепи по страни по страните на тенджерата. И си казвам, леле, как точно трябва да се добави това нещо? Той в крайна сметка, то не е нещо, което дава някакъв специфичен вкус. И ми трябваше, може би, не знам, година, да речем, и едно пътуване до една наша съседка, която ние много обожаваме да посещаваме през лятото, Гърция, за да ми светне всъщност каква е ролята на мастикса в цялата история с това вино. Отидете в нещо време в Гърция. Едно от най-масовите неща, които може да получите в заведения в магазините, е така нареченото вино рецина. Рецина, резин, рецина, отново трябва да ви говоря, че става дума за нещо свързано с смола. Опитвали ли сте рецина? Значи повечето хора възприемат рецината като изключително гадно, ниско качествено вино, защото ние като общество съвременно, завъртяно около консуматорската същност на продуктите, сме превърнали в такова. Всъщност рецината това не е сорт грозде, това е тип доработка на виното. На времето, когато са съхранявали вината, в Древна Гърция са ги запечатали с смола, с рецина.
делбите са били запечатани. Когато виното престои запечатано в подобна делба, то получава един много свеж аромат, да покажем на болови иглички, но няма да е правилно на рицина. Така че ако отидете и имате шанса, позаинтересувайте се и не си купувайте най-масовата рицина. Вижте, не е скъпо, не е някакъв деликатес, изключително масово разпространено, но опитайте за какво става. Опитайте няколко и може да случите, но от сега ви казвам, тази, която е в прозрачните бутилки е най-масовата, не става. Това действително е най-ниско качественото вино, което може да си представите, което е ароматизирано по някакъв начин, за да накара хората да мислят, че е истинска рицина. Всъщност рицината, истинските производители на рицина притежават от онези жълти етикетчета за географски произход и не всеки производител има право да нарича продукта си рицина. Тоест и там има разслояване. Но да се върнем на нашото вино. Покрай рицината се сетих всъщност каква е ролята на мастикса в цялата рецепта и тя не е да придаде онзи вкус, който ние примерно ще получим от формите или от дафиновия лист или от карамфила, а е когато оставим това вино да престои с всичките съставки и му дадем едни 6 месеца до една година. Тогава вече ние ще получим желаният ефект от мастиксата. Не по-скоро. Тоест, за да получите подобно вино, сега може да го направите и за Коледа ще е готово и ще знаете, че ще е топ. Другите неща, които ви трябват, са форми, както казах, карамфил, шафран по желание, не особено задължително, мастикса, за който коментирахме, или малко семенца на сон и наистина хубаво бяло вино, което може да вземете от колегите от Ловико. Добре, сега, след това тази презентация на римското вино, кое искате, медовината или виното? Окей, хайде с чашките, знаете процедурата. Имате ли чашка? Добре. Съжалявам, това е виното. Това е само кисело с подправките, не е затопляне. Подправките, значи това както отделно сварявам се подправки, отделно да не го предам. Тоест малко почувствам, което да сваря подправките. Правя разтвора, с който вече дозирам точно така, за да се включи по-добре и след това го затварям. Питам, защото ние първите 2 години правихме обикновено вино, медено вино, също по рецепта на Африци, като ставаше... Червено? Червено, пимент. Това е пимент, когато е добавен мед с вино и пимент. Това е, нали, в класификацията. Да, това. Затопля се, вътре се слага мед и доста подправки. Много сладко става. И 666. Добре. На здраве, казахме ли си? Сите вече ни надушиха, това е хубав знак. Опитахте ли? На здраве. Всъщност аромата на мастикс може да го усетите още преди да отпиете. Сладостта в това вино произхожда от меда и от форми, които са добавени. Не особено много, може ако желаете го направите по-сладко, може да бъде по-сладко, всичко е въпрос на предпочитание. Традиционно това вино кондитор Парадоксум се е консумирало по време на Сатурналиите, което е римската Коледа. Или това е един всеобщо, да кажем, всенароден празник, който римляните много са харесвали, а и не само римляните, и техните слуги. Защото по това време, поне условно е казано, всички са били равни и всички са били равни в своята радост, че изпращат годината. Това е, да кажем, римската нова година, римската Коледа. Между другото, украсите на нашата Коледа с зелените гирлянди и с червените елементи малко или много произхождат точно от Сатурналия. Това вино е около 11%. 11-12 спрямо това какво вино използвате като изходна стойност. Сега, отново казвам, ако тук беше
Плиний ще каже, това е мулство, това не е медовина. И това не е медовина, защото изходната суровина за направата на тази напитка не е мед. Тя е грозде. Имате вино, в което добавяте мед. Това е основната разлика между медовината и между виното. Следващата напитка, която ще ви представя, е 3 години отлежала медовина, която е направена само с мед и само с вода. Тоест да кажем, че следващата напитка е внучето на живата медовина, която опитахме преди малко. И защо казвам внучето? Защото да се направи тази медовина, която сега ще опитате, на времето е било изключително трудно. В съвремието ние разполагаме с шанса да контролираме процеса на ферментация, да следим как медовината отлежава. Имаме целият набор от санитарни методи, които ни позволяват да изкараме толкова прекрасни и стабилизирани вина, каквито имаме в днешно време. Но на времето това е било изключително трудно. В голяма доза е било резултат на познание, но и на шанс, както и на спазване на онзи ритуал по производство на алкохол, за който говорихме. А именно, когато някой е разбрал как нещото се прави, ние да го направим мантрално, до най-малката подробност, по същия начин, за да можем да си гарантираме резултат. И следващото ниво на трудност тук е, че медът всъщност е много непостоянна суровина, защото зависи кога го събереш, зависи и каква паша са имали пчелите, зависи от самата година, понякога може съвсем да го няма. И освен това, ние в съвремието можем да измерим какво е водното съдържимо в меда. Например, меда, който се купувате в магазините или вашите пчелари продават, има водно съдържимо под 20%. Това означава, че медът е, условно казано, зрял. Ако водното съдържимо в меда надвишава тези проценти, медът може да се разслои и някаква част от него, обикновено отгоре, може да започне да ферментира, което за вас не е лошо. Освен това придава на меда много интересни аромати и по никакъв начин няма да ви навреди. Но за пчеларската индустрия това не е добре, защото ако това нещо се затвори в буркан, може да стане ефекта на бомбата или буркана с цепи. И никой не иска това нещо да му се случва нито в магазина, нито в склада. Ако затворите подобен мед в голяма теникия, тя вероятно ще се надуе отгоре и по някое време ще каже пук. Да и плашещо е, но не е чак толкова много. Така че обърнете внимание на това. Ако имате шанс, ако имате някой местен пчелар, който ви предлага мед, може да го питате за това и просто, ако има някакъв мед, който извади от твърде рано от кошерите, кажете му, за мен това не е проблем, знаеш, подай да го опитам. И ще видите колко интересни ефекти може да стане. Освен това, може да се опитате и да го ферментирате или да му кажете, този мед след като не може да го проведеш, дай да направим медовина с него. И какво казахме? За да се направим медовина, какво е необходимо? Мед, вода, разреждаме ги в съотношение над 3:1 в полза на водата, естествено. И след това дрожди. Дрождите може да се купим от винарски магазин, извинявам се. Също там може да се купите и уречето, което ще ви покаже с голяма точност точно колко сте разредили меда и водата. И оттам нататък вече идва момента с рецептата. Лично за мен въпросът извинявай, Здравко, дай ми рецепта за медовина. Добре, нямаш проблем, веднага ти я давам, но ти няма да стигнеш до никъде с нея. Вие в момента знаете много повече, отколкото някой, който има, ако ще, и 100 рецепти за медовина, защото знаете, че технологията на продукта е по-важна от самата рецепта. След като вече сте получили алкохолния продукт, може да го вкусите с шафран, може да го вкусите с карамфил или с всичко, което коментирахме, и да го направите точно такъв, какъвто отговаря на вашия личен вкус. Но за да стигнете до там, пътят не е лек. Онези от вас, които са гледали как се прави вино или си произвеждат вино, със сигурност са едни гърди напред пред всеки, който никога преди това не е правил алкохолна ферментирана напитка. Когато аз започнах да правя медовина за първ път, аз не бях правил никаква алкохолна напитка, бях още ученик и се обучавах в движение на базата на много грешки, на базата на едни рецепти, които не ми беше ясно какво точно трябваше да правя с тях. Сега, с чашките за следващата форма на дегустация. Внучето на живата медовина. Това ли е отлежалото? Да. Само от мед и вода? Само мед и вода. И 3 години.
Да, вече ходи. Вече казва. А птици! Когато отлежава, медовината се извисва. Тоест, ако дори да е останало нещо в нея като дожди, пада на дъното, на хладно със сигурност и на абсолютен мрак. В тази отлежава в голям съд от нераждаемост. Това не е отлежало. Не. За третата година, освен ако не е затворена по много специфичен начин, няма как да очаква. Тази е 13% алкохол съдържание. Да, така е наречен алкохол. Това, което, ако пиете медовина, ако някъде ви сервират медовина, това, което е отличително при отлежалите медовини, е този лек ликьорен аромат. Този лек ликьорен аромат се получава и когато имате бяло вино, да кажем, което е потвърдено с мед и се остави за дълго време да отлежава с него, но при самото отлежаване на меда, ако медовината е прясна, тези ликьорени нотки няма да ги усетите. Не просто медовината ще има малко по-незавършен и неоформен вкус. Не, че не е медовина, но това е нещо, когато ви казват отлежава медовина, това е нещо, което трябва да усетите. За онези от вас, които се интересуват повече от винопроизводство, основният проблем при производство на медовина е напитката да придобие тяло. Защото когато пием вино, в гроздото има танини, в меда нямат. Когато пием бира, в малца придава тялото на напитката. И вече хмела се слага само за тази горчивина. Но в медовината можем ли да сложим някакъв плод, да речем? Можем, естествено. Тези плодове могат да бъдат череши, червени плодове като боровинки, малини, ягоди и какво ли още не. Но, за да бъде истинска медовина, съдържанието на други суровини за ферментация не трябва да надвишава 30%. И вече спрямо това дали в медовината са добавени ябълки или най-различни други плодове, можем да си говорим за различни стилове на медовина, каквато е, например, метеглина. Метеглин от гръцки метеглин, мет е мед, а пък глин е лекарство. Това е тип медовина, който се прави с налагане на билки, както се прави пелина. Можем да си говорим за не сайдер, сайзер. Сайзер е медовина с ябълки. Това не е сайдер, това е сайзер. Това е медовина с ябълки. Може да си говорим за капсико мел. Това е медовина с люти чушки. И най-различни други стили, примерно кофе мел с кафе. И вече медовината, се надявам поне във вашите глави, да се оформя като една напитка с, както при вината има розе, червено, бяло, така и при медовините имате различни стилове, всеки от който може да бъде вашето ново любимо питие. И сега идва реда за въпроси, ако някой има, моля заповядайте, всъщност имаме още много медовина и вино да изпием, ако не успеем, просто ще ви го оставя и действаме, всъщност очаквах повече хора да искат.